Здравейте! Вие гледате Светът и ние и за това светът ще е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп и съпругата му се оказаха с положителни проби за коронавирус. Какво означава това за предизборната кампания? Коментар ще чуете след малко. И още, има ли шанс за решаване на спора между Гърция и Турция за енергийните находища в Средиземно море? До първо, вижте най-важното, което се случи днес по света. Втори ден от срещата на върха в Брюксел. Лидерите на страните от Европейския съюз обсъждат дигитализацията, вътрешния пазар и икономическата независимост на общността. Преди това 27-те постигнаха съгласие за налагане на санкции срещу Беларус. Сред лицата, които подлежат на санкции, не попада Александър Лукашенко. По въпроса за напрежението между Турция, Гърция и Кипър, от Брюксел се чуха призиви за започване на мирен диалог в търсене на решение на конфликта в Средиземно море. Лидерите обсъдиха и ситуацията в Нагорни Карабах и се обявиха за незабавно прекратяване на огъня. Опит за раздвижване на преговорите за Брекзит. Главните преговарящи от европейска и британска страна дадоха начало на деветия кръг от разговори за бъдещите отношения. Лондон и Брюксел трябва да постигнат споразумение до края на годината, когато изтича преходния период, след който Великобритания ще напусне единния пазар и митническия съюз. Утре премиерът Борис Джонсън ще проведе видеоконферентна връзка с председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Първата намеса на британския лидер в темата Брекзит от юни насам става на фона на започнатата от комисията процедура за нарушаване на задълженията по споразумението за напускане от страна на Великобритания. Белгийското кралско семейство е с още един член. Извън брачната дъщеря на бившия крал Албер II беше призната за негово законно дете. След продължилото 7 години съдебно дело, Делфин Боел получи титлата принцеса и името Сакско-Бургоцка. 52-годишната скулпторка е родена от извънбрачна връзка на краля през 60-те години. Тогава той вече е бил женен за бъдещата кралица Паула. Бившият белгийски крал отричаше, че е баща на Делфин, но съдът го задължи да се подложи на ДНК-тест, който доказа бащинството. Американският президент Тръмп и съпругата му Мелания са с положителни проби за коронавирус. Карантината и лечението ни започват незабавно, ще минем през това заедно. Това написа Тръмп в Твитър. Тестовете са направени след като е станало ясно, че съветничката на президента Хоуп Хикс, която пътува с него до Охайо за дебата с Джо Байден, е болна от коронавирус. А това пък означава, че има риск и другият кандидат за президент да се окаже заразен. Темата ще коментираме сега с американският финансист Кен Левковиц. Той е на нашата скайп линия. Здравейте! Здравейте! Вие живеете тук в България, но сте ангажиран сериозно с политиката във вашата страна. Кажете, как реагират американците на заболяването на Тръмп? Съчувстват ли му? Съчувствие не е реакцията, който бих посочил. Направих преглед по Фейсбук основно. Реакциите варират от злорадство до чувство на правосъдие, в смисъл, каквото сееш, това ще жънеш. Предвид отношението на Тръмп към предпазни мерки срещу ковида. В Съединените щати хората сега се събуждат. Има ли анализи за тази ситуация, защото все пак изборите са само след 32 дни? Може ли, например, да се отложат? Въпросът за отлагане на избори беше повдигнато по-рано, защото Тръмп наметна в един твит за това, но няма шанс. Това не може. Иначе рано е за много задълбочени анализи, но започна мислене по това какво ще стане с следващия дебат, ще се проведе ли. Даже има по-така мнителни реакции, че може би това е обявено от Тръмп, така да избегне втори дебат с Байден.
също така се мисли за реда на право приемство. В той ред на мисли. Приемствеността, да. Да. Вице-президент Пенс е тестван и има отрицателна проба. Тоест няма опасност за управлението на Съединените щати. Има ли обаче опасност за пазарите? Как реагираха те на новината за заболяването на Тръмп? Ами, доколкото четох, фондовата борса спадна с около 2%, поне фьючерси, че пазарът чак сега се отвори в щатите, което е умерен спад, нали? не е криза на борсата. И държавните облигации леко се качих. Казвате, че няма опасност за управлението на Съединените щати, но ще се промени ли самата кампания, защото Тръмп се готвеше да участва в нея с обичаните от него митинги, с срещи с избиратели, а всъщност оказва се, че сега той ще трябва да остане в Белия дом и няма да може да провежда такива мероприятия? Да, определено това е удар върху кампанията на Тръмп. Кажете, как става дистанционното гласуване при вас? Защото Тръмп много така показа през време на кампанията, че се съмнява в него. Вие вярвате ли му? Ще гласувате ли дистанционно? Да, няма как да не гласувам дистанционно, предвид, че живея тук и има ограничения за пътуване и все още. Но вярвам в процеса, гласувам дистанционно от години. Всеки щат има различни правила. В моя щат, Масачусетс, за тези избори въведоха възможност по електронна поща за първи път. Така че взех си бюлетина, вече получих. И ще сканирам и ще върна по електронна поща. Единственото условие е да се отказвам от тайната на бюлетина, че няма как по електронна поща. Тоест ще бъде явен вашия глас, но това не ви притеснява очевидно. Не. Кажете, интересно ми е, сигурна съм, че имате вашите политически пристрастия, но как ще коментирате вие тези двама кандидати и нивото на политическия дебат между тях в момента? Ами, в тези избори има ясен избор. Ако сравним с 2016 година, изборът беше между два кандидата, два лоши кандидата. Нали? Трябваше да се избере най-малкото зло. В тези избори има нормален кандидат, Джо Байден, аз подкрепям него. И има и Тръмп, който по време на дебата преди два дни или беше, показа пред 70 милиона американци колко нестабилен и колко арогантен е той. Ясен избор. Разбрах обаче от предварителния ни разговор, че вие по-скоро симпатизирате на Републиканската партия. Тук в България е доста необичайно, нали, човек, който симпатизира на друга партия, да гласува за нейния опонент. Защо се получава така в Америка? Явно често се случва, тъй като двамата кандидати се борят точно за хората, които се колебаят. Симпатизирах с Републиканската партия. Този път се регистрирах като демократ. Направих това, защото Тръмп презе Републиканската партия и от нормална политическа партия стана култ на личността, който не е приемливо за мен. И има сериозен отлив от Републиканската партия. Има и доста хора като мен. Даже има групи като проекта Линкон и републиканци срещу Тръмп, които подкрепят Байден в тези избори, макар че остават републиканци. Казвате, че се опитва Тръмп, може би, да избяга от втори дебат с Байден. Това означава ли, че според вас той е загубил този дебат и фактически така е загубва и избиратели потенциални през него? Има консенсус, че Тръмп загуби първия дебат. Беше твърде агресивен.
лични му съветник Кристи призна, че отношението на Тръмп беше твърде агресивен, твърде топъл, той каза. Аз лично не вярвам в това конспиративно. В тези конспиративни теории. Те са много на мода и у нас, но обикновено не се оказват истина. Аз ви благодаря много за вашия коментар и ще следим с интерес как се развиват събитията в Съединените щати. И Турция създадоха общ механизъм за избягване на случайни сблъсъци в Средиземно море. Това съобщи с голямо задоволство генералният секретар на НАТО Йенс Столтенбърг. Пробивът е част от усилията за решаване на спора за контрол над потенциални енергийни находища в този регион, както и за намаляване на напрежението между двете съюзнички от Алианса. Още разказва Мартин Гицов. Споразумението между Гърция и Турция включва създаването на гореща линия за избягване на сблъсъци по море и въздух. Във военно отношение това означава канали за комуникация, каквито имат Съединените щати с Русия в Сирия. Разговорите в щаб-квартирата на НАТО бяха предизвикани от части и от лек удар на фрегати на Гърция и Турция в оспорвания район и зачистилите военни учения на техните флоти в Средиземно море. Център на напрежение е малкия гръцки остров Кастелоризо, разположен на 2 км от турския бряг, където проучвания сочат, че има залежи на природен газ. На 10 август Турция изпрати там военни кораби като ескорт на свой изследователски морски съд. 4 дни по-рано Гърция и Египет подписаха споразумение за морските си граници, което предизвика гнева на Анкара. Според Атина водите около Кастелоризо са под гръцки суверенитет, нещо, което Турция не приема. Под натиска на Евросъюза и НАТО, турският изследователски кораб се върна в Турция. Анкара обяви, че така се дава шанс на дипломацията преди днешната евросреща на върха в Брюксел. В дневния ред са евентуални санкции срещу Турция, за които настояват Кипър, Гърция и Франция. Нуждаем се от взискателен диалог. Солидарността с Гърция и Кипър. Искам да бъда много ясен по този въпрос. Не подлежи на преговори. Когато държава член на Европейския съюз е нападана, заплашвана, когато се нарушават нейните териториални води, европейците са длъжни да демонстрират солидарност. Подчертаваме нашата подкрепа за Гърция и Кипър. По-рано Париж изпрати свои военноморски сили за участие в гръцки учения. Спорът в Средиземно море засили напрежението между лидерите на Турция и Франция, които си размениха словесни залпове по повод турската политика в Либия, Сирия и отношението на турските власти към опонентите на президента Ердоган. От своя страна, американският държавен секретар Майк Помпео посети тази седмица гръцката военна база Суда Бей на остров Крит, където има стотици военни на Вашингтон и насърчи диалога Атина-Анкара. Свободните пазари на Газпром трябва да вземат решение за енергийните доставки. Съединените щати дълбоко вярват, че развитието на Средиземно море трябва да осигури сътрудничество и да положи основи за трайна енергийна сигурност и икономически просперитет на целия регион. Международното право остава стабилен компас за всички нас. Аз съм умерен оптимист, че е настъпило времето за дипломация. Миналата седмица Гърция и Турция се съгласиха по принцип да подновят преговорите за морските си граници в бъдещо време. Те бяха прекъснати през 2016 след 60 кръга и практически никакъв напредък в продължение на 14 години. Цветана Пиронкова се очаква да играе днес мача си срещу чехкинята Барбара Крейчикова. Това е третият кръг на Ролан Гарос, до който Цветана достигна, след като съперничката й в предишния етап, Серина Уилямс, се отказа заради травма. Мачът ще се предава на живо по БНТ-3, а екипът ни желае най-горещо успех на Цветана Пиронкова, а на вас да имате чудесен уикенд. Следващата седмица светът и ние ще отново с вас всеки ден в 16.40 с водещ Евгения Атанасова. Търсете ни във Facebook, YouTube и на сайта на Българската национална телевизия. А сега останете с България в 60 минути. Довиждане!